Здравей, аз съм Компания, това е моята кандидатура за Тайнкрафт. Нека се представя, значи на 13 години съм, град Плевен съм, играя Майнкрафт от 3 години, се казвам Емануил, ще снимам в сервера на Команда. Да, ето е кандидатурата. Строил съм 4 къщи, рибарска. Ладно, трябва пролеза. Да. Ползвал съм World Edit, затова съм в сервер. Да, добре, и да кажа тук да не е рамаги. Нека да започна. Да, нека да започнем от тази малка първоначална къща. Ето и отвъртиме. Ето и по-голямата къща. Сложил съм декор. Малко лагове. Ето го отвътре. Кинотенск. Ето и пекарната. Да, не съм го запалил. Иначе ето, съм го запалил, но просто ще запаля цялата къща. Ето е и рибарската къща. И ако не нещо сега. Там сега. Ето я отвътре. Да, това беше от постройките. Надявам се да ви хареса и чао.